Подигото. Роман от Иван Вазов. Духът в укреплението. Един десетник приближи до Огнянова. «Що има, Марчев?» «Работата ни я бива», пошушна десетникът. «В укреплението се вмъква деморализация». Огнянов се начумери. «Оня, който обесърчава другите, ще бъде наказан със смърт. Тази минута!» каза той раздражено. «Кой забележи ти, Марчев?» Десетникът му назва четирима души. «Извикай ги!» Обвинените се явиха. Те бяха възрастни хора, абаджии и търговци. Огнянов ги устрели с поглед и попита. «Вие ли, господа, развръщавате момчетата?» «Никого не развръщаваме ние», отговори сърдито един от тях. «Вие знаете ли такова поведение в такъв критически час, как се наказва?» Те нищо не отговориха, но това мълчание изражаваше повече упоритост, отколкото стресване. По челото на Огнянова се изписа внезапен гняв, но той го удържа и каза спокойно. «Идете се на местата, господа. Ние дигнахме революция и сега е късно да се разкаиваме. Ние ще срещаме врага тука и Каликлисура никой не трябва да поглежда. Вие ще запазите къщата си и фамилиите си не като идите в нея, а като стоите вън от нея. Моля ви, не ме турейте в трудно положение». Въстаниците не се отиваха. Огнянов ги изгледа смаян. Очевидно, това беше протест. «Какво има да кажете още?» Въстаниците се спогледаха, после един от тях каза. «Ние не сме били за това нещо. Аз пушка в живота си не съм хванал», добави други. «А кой е хванал?» каза трети. «Ние кръв не можем да леем». «Страшливи ли сте?» попита Огнянов, като мислеше с този въпрос да ги засрами. «Не е грехота, ако кажем». «Страхуваме се, да», каза злобно първият. «Ние имаме челят. Ние сме намерили живота си на пътя», прибавя един от по-смелите доста ядосано. «Вашия живот и вашите челяди и вашите къщи са нищо пред освобождението на България, а главно пред честта на България», извика Огнянов с разтеперен глас. «Аз ви пак моля да не показвате малодушие и да не ме карате да вземам крайни мерки спрямо вас. Ние с пушки и с бунтове не сме боравили. Пусни ни!» Огнянов видя, че с благи думи не ще може да победи упорството им. Нему му прикипяваше, но той се силеше да не избухне. Той разбра с горест, че само едно дълбоко отчаяване и ужас пред борбата предаваше на малодушните тая смелост и решителност да се признаят пред самия си началник. Високо застрашливи, без да се червят от срам. От това признание до паническо бягство оставаше само една крачка. Той реши да действа безпощадно. Не трябваше заразата да се остави да прихване и останалите до този край степен. Дисциплината преди всичко. «Господа, ще се покорите ли на длъжността си или не?» попита ги решително. И той чакаше с мрачен поглед и с разтупано сърце отговора им. В този миг ненадейни викове се чуха от дире му. Той се извърна и видя недалеко на поляната, че буримечката гонеше един циганин. Другите въстаници се натрупаха да гледат и с раздирателни гласове насърчаваха буримечката, който при всичките си гигантски крачки не успяваше да стигне босия и лек циганин. Някой даже замериха с пушките, но Огнянов ги спря. Очевидно, бишенецът беше се таил до сега в Клисура и се беше помъчал да избяга и да се спаси в някое турско село. Циганите, които в първите дни бяха успели да избягнат, бяха първите, които занесоха на турците вест за въстание в Клисура и подробности за разположението на бранителите. По природа и по интерес те се явяваха верни съюзници на турците и тук, и другаде в подобни случаи.
Боримичката продължаваше да гони циганина, като правеше грамадни скокове и летеше като една стихия. Но циганинът взимаше преднина над него и те все повече и повече се отдалечаваха от укреплението. Сега и скоро шум беше мъчно да се бие циганинът. Изведнъж той се спря смаян. Отпреди му се зададоха двама въстаници от далегледната стража и той се намери между два огъня. В същата минута боримечката стигна до него. Сграбчи го в устрима си и се повали с него на земята. От укрепленията се раздадоха весели викове. После замахаха. Тука, тука! Боримечката, озлобен и ядосан, подкара циганина насам, като го обсипваше с урагански попръжни, които стигаха ясно до укреплението. Скоро беженецът бе доведен. Въстаниците го заобиколиха. Свирепи чувства оживиха усърналите им лица. Циганина го познаваха всичките. Той беше се вече два пъти опитал да избегне из клесура. Първи път с някаква тайна поръчка до Рахман Ларци, дадена нему от задържание в града Турчин, от конака, но беше наказан само с по-строг затвор. Сега вече нито дума можеше да бъде за пощада. Началникът на укреплението се обърна към десетника си и няколко време тихо се посъвещаваха. Да, довърши Огнянов. Всяко снисхождение и милост са вредни сега. Малко виждане на смърт може да посвикне страшливите да я гледат по-смело. Но трябва от военния съд да дадат присъдата. Марчев, иди за част на Зледол и изложи работата. Моето мнение и просба е смъртно наказание да бъде. По-скоро. Десетникът тръгна. Огнянов се обърна строго към един възрастен въстаник. Чичо Мария, тури той е циганин под стража. После се обърна към други двама по-млади. Момчета, отведете тях на милост по плювковците на оня край. Вземете им пушките и ги пазете под стража до втора заповед. Деморализираните четири въстаника пребледняха, но се покориха и тръгнаха напред към мястото на ареста си.